Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как си правим разсада за домати. Целият процес от подготовката на семенцата, засяването, пикирането до засаждане в градината. Започваме с подготовката на семената. Ще засадим няколко вида семена. Едните са купени от магазина, други са събрани лично от нас, от нашата градина, както и семена от някои стари сортове домати, с които успяхме да се снабдим. Приготвя съм памучени парцалчета, които ще ни трябват за семената и които предварително съм увлажнил, както и тарелки с перлит, в които след това ще ги наредим. Най-напред полагаме семената в памучено парче плат и обилно навлажняваме. Завиваме веднъж и отново навлажняваме. Завиваме втори път и полагаме в тарелката с перлит и пак навлажняваме. Слагаме перлит, за да може той да дръпне излишната влага, но и да я задържи в близост до самите семена. Това спомага за подходяща влажност и за по-бързо покълване на семената. Накрая задължително слагам надписана табелка, за да знам точно какъв сорт са въпросните семена. Същото нещо повтаряме и с другите сортове семена. След като сме готови, похлупваме тарелката и я оставяме на топло място за около 3, 4 или 5 дни. След като семената са покълнали, пристъпваме към сеенето им. Предварително съм си подготвил разсадни форми, като моите са с 24 гнезда. Те ми пасват идеално на размера на разсадника, където е и осветлението им. Самата форма съм напълнил с чист и фин торф, който предварително съм увлажнил, и в средата на всяка форма съм направил с молив малка дупка. В нея полагам по едно или две от покълналите семена.
След това посипвам отгоре отново с торф и увлажнявам с пулверизатор. Остана само да сложим табелките и да обозначим сорта на доматите, които засяхме. Същото повтаряме и с останалите сортове. След като сме готови, похлупваме с капак и слагаме тарелките в разсадното, където е осветлението. След 1-2 дни вече повечето растения са се показали и тогава спокойно можете да махнете похлупак. Температурата, която поддържаме в разсадното, е около 22-23 градуса. След още 10 до 14 дни растенията изкарват втора двойка същински листа. Щом това стане, те са готови за пикиране или прехвърляне в по-голяма форма. Тъй като ние още от началото слагаме всяко растение отделно, не се налага да ги пикираме и допълнително да стресираме самото растение. Единствено е нужно да ги прехвърлим в по-голям съд, в който да се развиват до засаждането им в градината. Ние ползваме кофички от кисело мляко, които са около 400 или 500 мл. Това е напълно достатъчно за домат. Подготвяме си почва от готова почва за зеленчуци, компост, малко торф и малко каменно брашно. Пълним кофичките малко под половината с получената смес и полагаме растението заедно
с торфа от тарелки, след което допълваме с почва и леко притъпкаме около самото стъбло. След това поливаме обилно и оставяме водата хубаво да се отседи. След това поливаме с малко компостен чай всяко растение и отново изчакваме да се отседи излишната вода. След една седмица отново поливаме. Разтваряме прясно мляко с вода в съотношение 1:10 и поливаме по-малко във всяко растение. Доматите поудяват от това и започват да се развиват много по-бързо, както корените си, така и листната си маса. Накрая подреждаме готовите кофички с растенията отново в разсадно. Доматите ни вече са достатъчно големи за засаждане в градината. Лихите ни са с широчина 1 метър и засаждаме доматите по две растения едно до друго през 90 см в два реда, като ги разминаваме на зигзаг. Имаме достатъчно място да се развиват и достатъчно място за вентилация между отделните растения. При засаждане правим и основното наторяване с пилешка тор. След това подхранваме с компостен чай и излък от коприва и пилешка тор.
началото на май все още има опасност от слани и студени вечери в много от регионите на България. Ако се саждате като нас доматите навън, трябва да сте подготвени и да им осигурите защита от сланата и ниските температури. Ние полагаме върху тунелите слой агрил и върху него слагаме найлон, който сме вдигнали от двете страни високо, за да може да се получава добра вентилация на тунела. Пускаме го само през много студените вечери, ако има такива, до края на май. Това е всичко, което правим ние за своя раса. Ако видеото ни ви е харесало и искате да гледате още подобни видеа, се абонирайте за канала ни. А с натискането върху камбанката ще получавате известия всеки път, когато има качено ново видео в канала ни в YouTube. Чао и до скоро!